И здравейте хора! Днес ще ви покажа един клан, който Gaming Vico BG го направи. Да, той има YouTube канал. Пише Gaming Vico BG, може да го видите. Така, той направи този клан и ме покани да играем. Аз съм ко-лидер. Елате в този клан, лидерът ще е безплатно, ко-лидера по преценка на него. Така, прочетете си правилата, ако искате да спрете на пауза да ги прочетете. Същият клан го има в Clash of Clans. Така се казва YouTube България. Той нещо спами сега. И същия в Clash of Clans се казва YouTube България. Пак сме само ние двамата. Елате за да играем. Ще правим friend battle и така. Той продължава да спами. Елате в този клан и се забавляваме.